Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Ето, че измина и 16-я кръг от FBET Лига, а в него имаше висока концентрация на двубой между преки опоненти в класирането. Съответно, и залога бе висок. Интригата също. Имаше някои стари сметки за уреждане. А кои бяха героите, ще си говорим в следващия половин час. Някои от най-любопитните цифри, конкретно сега тези, ще са насочени към 16-я кръг. След 3652 дни чакане, дербито между Ботев и Локомотив Пловдив се завърна на колежа. За последно такова имаше на стадион Христо Ботев на 14 септември 2013 година. 9 попадения само бяха отбелязани в този рунд, най-малко през сезона. На фона на това, че миналия кръг бе един от трите най-високо резултатни. За първи път през сезона двата отбора не вкараха в нито един матч. Иначе имаше 4 точни изстрела от българи, 5 от чужденци. Нещо любопитно, което много рядко се вижда, Славия направи само едно нарушение срещу Етър през първото полувреме. Виолетовите също имаха много малко, 4 на брой, но тази бройка доста се увеличи през второто полувреме. Сега обаче, изминалия 15-ти кръг бе вододелен, тъй като вече всеки е играл срещу всеки, мина цялото първо завъртане. Затова тук сме извадили някои любопитни факти от него. А те показват 287 гола, най-много са били отбелязани между 41-та и 45-та минута, а най-малко между 31-та и 35-та. 39 дуспи са били отсъдени, 5 автогола. От тези дуспи 31 са реализирани. Най-много е получил тима на Черно море. 380 играчи са използвали треньорите, 177 от тях чужденци. Най-много нарушения направи от тима на Крумовград, най-малко отбора на Пирин, 597 жълти картона, 29 червени. До миналия кръг само отбора на ЦСКА нямаше червен картон, но след като Амос Юга видя червения цвят по време на матча с Етър, вече няма тим, който да не е имал изгонен играч. И още един любопитен факт, който обаче не го видяхте тук. Кое е общото между отборите на Домжале, Черноморец и Литекс? Отговорът е колегата Данил Селимински, който ми гостува днес. Добър вечер. Здравей, радвам се да те видя. Доволен ли си от представянето? Да, много. Първо да ти пожелая честит имен ден, да си жив и здрав и се толкова красив и неустоим, разбира се, заради това приех и твоята покана. Ти си първият човек, който ми го казва това нещо, разбира се, в кръга на шегата. Кажи ми какво ти направи впечатление от този кръг, от известно време не си гостува, може да кажеш и от сезона до момента като цяло. Ами като цяло от този кръг наистина това, което и ти изкара като статистика, че паднаха прекалено малко попадения, нещо, което не бяхме свикнали да наблюдаваме. Мисля, че изминалия кръг преди този беше много резултатен с доста попадения, така че това е нещо, което ме изненада. Но с оглед факта, че беше първи кръг от новото завъртане, вече отборите се опознаха достатъчно, така че може би е логично. Мислиш ли, че вече и напрежението се трупа, отборите не искат да бъркат, стана въпрос. Много преки опоненти играха един срещу друг, имаше много хубави мачове или поне такива, които се очакваха с голям интерес. Със сигурност вече се оформи група на отбори, които ще се борят за първото място, отбори, които ще се борят за своето оцеляване, такива, които ще се борят и за мястото, седмото място, което е дала право на бараж, така че вече горе-долу се окомплектоваха всички тези така, мини-групи и най-нормалното нещо да видим по-ниско резултатни двубои. Малко попадение може да означава и добра работа на вратарите, така че да видим кои са най-добрите там. Обичайният заподозрян Максим Ковальов отново оглавява таблицата. Той направи 9 спасявания, които бяха ключови за равенството на неговия Пирин при гостуването на Бороя. Въобще един труден матч за Орлетата. Освен това, той има и 3 пресечени центрирания, чиста мрежа, разбира се, индекс от 5.43. Какво ти е мнението за този страж? Сякаш един от хората, които са спечелили най-много точки на своя отбор от началото. Със сигурност това щях да кажа и аз. Може би най-стабилно представящия се футболист на Пирин от началото на сезона. С ключова роля за точката на неговия отбор и нещо, което най-сериозно впечатление направи след двубоя и в даденото от него интервю е, че скромността, която той притежава и единственото му желание е той да се развива като състезател и като играч, може би е с основен принос за неговото добро представяне. Той ли е един от най-добре представящите се въобще в първото ниво на България? Със сигурност за мен е в топ-3 на вратарите в FBET Лига.
Даниел Наумов намираме на второто място. Между другото, и той е човека, който спечели гласуването на сайта GongBG за спасяване на изминалия 15-ти кръг. Две пресечени центрирания за него, също суха мрежа. Динко Хоркаш, друг човек, който много често виждаме, дали на първо място, дали на някое друго в таблицата. Четири спасявания, едно пресечено центриране. Мартин Величков и Анатолий Господинов допълват челната петица. А сега да видим и кои бяха най-добрите, най-зрелищните спасявания, тези, които ние ви предлагаме, тези, за които вие може да гласувате на 16-тия кръг. Първото наше предложение е за вратаря на Боте Враца Федерико Бариус. Неговият тим по време на своя домакински матч не успя да запази мрежата си суха, не успя да спечели срещу Локомотив София, но пък ето този момент, между другото, предшестващ центрирането, след което падна първия гол, наистина стража демонстрира тук великолепен рефлекс. На мен ми се струва, че и топката бе на една неудобна позиция за него в близост до главата. Той се пак успя да реагира. Какъв е твоя прочит? Ами имах възможността да коментирам този двубой. И точно ето от тази камера се вижда най-добре това, което направи Бариус. Запази присъствие на духа, запази концентрация и изчака Димитър Митков до последно, за да види къде ще бъде отправен неговия изстрел. Самата реакция от толкова близко разстояние да попадне точно това, което каза ти, в зоната около главата му, където той няма много време за реакция, заслужава адмирации. Динко Хоркаш намираме на... Той по-скоро е следващото ни предложение. В 52-та минута той успя да направи също едно много солидно спасяване. Стража от Хърватия за пореден матч заключи своята врата. Много спекулации къде ще продължи неговото бъдеще, но това, което казахме за Максим Ковальов, в пълна степен важи и за него. Ти как видя това негово спасяване? Ами, първо, наистина... Спасяването е много добро, не е с такава сложност, каквато беше това на Бариус, но може би значението на това спасяване е с ключова роля, и защото в крайна сметка Локомотив Пловдив не загуби дербито срещу Ботев и успяха да спечелят една точка, момчета на Александър Томаш, именно заради тази намеса. Ситуация, в която Динко Хоркаш добре първо бе покрил близкия ъгъл и успя да демонстрира великолепен рефлекс при този силен шут. Третото ни предложение, Иван Тилгеров в 79-та минута успя да спре сигурен гол на Арда. Още по-важното в случая е, че няколко минути след това дойде гол и на Васил Панайотов, който ще видим по-рано. Ти тук, като нападател, съм сигурен, че също можеш да кажеш стрелеца отправи топката по земя, което в такива моменти е инструкцията на самите треньори, но Дюгеров успя да реагира и то с крак да спаси. Да, с самата му вещина Дюгеров успява да заеме достатъчно пространство, което да предотврати гол в неговата врата. Наистина, за вратар с толкова висок кръст и не чак толкова пъргав, реакция с крака наистина заслужава адмирации, но повечето спасявания за мен ключа е колко са важни, а не толкова колко са трудни за самия страж, който е под рамката, защото буквално минути по-късно Васко Панайотов успява да даде преднина и победа съответно на своя отбор. Точно така. А по традиция работата на всеки един вратар би била изключително трудна, ако я няма и на места на защитниците, така че отправяме се към тях. Гонсало Кардосо, един от бранителите на Локомотив София, тук е на първо място с доста сериозен индекс 14.31. Човек, който успя да отбележи гол първия. Този, който дойде малко след спасяването на Федерико Бариус, което гледахме по-рано. Две въздушни единоборства. Така че също един доста сериозен защитник. Ще ни бъде интересно да чуя и твоето мнение за начина, по който отбеляза гола. За това си говореха и нашите колеги по време на коментарното студио. Но преди да го видим, каква ти е генералната оценка за него? Като цяло аз за първи път имах така по-сериозни наблюдения над неговата игра. Както преди малко стана ясно, имах възможността да коментирам този двубой. Самото представяне на Кардосо през абсолютно цялата среща беше на едно много високо ниво. Не само с отбелязаното попадение, с представянето му в фаза защита. За мен
с основна роля за доброто представяне на Локомотив София в защита през последните срещи, като изключваме онзи двубой в Пловдив. Имах възможност след мача да си поговоря с него за футболист, който е преминал през отборите на Уест Хем, Базел. Да достигнеш до Локомотив София със сигурност, значи имаш сериозни качества, може би лошата форма, която се е намирал и лошо течение на обстоятелствата са го довели тук в България, но със сигурност с тези представения няма много време да се задържи в България. Сигурност, като си коментирал матч, си забелязал и самия начин, по който той успя да се разпише, колко високо успя да вземе топката. Тя му беше малко назад, получи си този къмшичен удар, много желателен в такива моменти. Успя добре да насочи, така че само комплименти за този човек. Бруно Франко, неговия съотборник, намираме на второто място. Той пък даде асистенция за гола на Антони Иванов, момент, който ще го видим сега. Има едно пресечено центриране, две успешни и едно нарушение от индекс от 2.61. Сега гледаме този момент, добрата скорост, която той успя да демонстрира и в последствие асистенцията, която даде на своя съотборник. Ти как видя тази ситуация? Тази ситуация, буквално Бруно Франко, успях да коментирам с няколко мои така, колеги. Самото представяне на Бруно Франко през абсолютно целият двубой беше на изключително високо ниво. Може би не бе преодолян абсолютно нито веднъж в хода на срещата, така че не съм изненадан, че двамата съотборници са на първо и съответно второ място в тази класация. Кристиан Петров е на третото място, 3-1 оборства за него. Той обаче даде ключовия пас към Иван Торицов, който в последствие асистира на Матиас Файтон за първия гол в срещата срещу Хебър Добоя, който в крайна сметка приключи с резултат 3-0 за армейците. На петото място пък е Виктор Генев, който пък бе човек, който успя да спечели дуспата, която Слави в последствие реализира, за да вземе победата над Тетър при завръщането на Златомир Загортич край тъчлинията. Ние постепенно прехвърляме топката напред към полузащитниците. Васил Панайотов тук е на първото място. Безспорно един от лидерите на Черно море. Висок индекс за него от 15.30. Той успя да вкара решаващия гол в края на двубоя срещу Арда. Въобще, още един момент, в който Черно море стои изключително солидно срещу пряк компонент, срещу качествен отбор и не случайно доказва, че този тим е най-добрият домакин в първенството. Със сигурност представянето на Васил Панайотов от началото на сезона, колкото и клиширано да звучи, може би сърцето на халфовата линия на Черно море с желанието, с себераздаването, което показва той във всеки един двубой. Истински лидер е той в тима на Илиян Илиев. Този гол допълнително ще му даде, надявам се, самочувствие за по-добро представяне от тук до края на сезона. Много хубав завършчик, между другото. Ще помоля колегите, ако можем отново да го видим на големия екран. Успя да прехвърли Анатолий Господинов, също един от нашите чести герои в предаването. Ето, гледаме отново и този момент. Наистина много зрелищно изпълнение. Вярвам, че ти като нападател също би го оценил. Да, със сигурност самия факт, че в първоначалния момент той нямаше пряка видимост към вратата. Успя да хвърли един бърз поглед, да се ориентира максимално добре къде е Анатолий Господинов, защото съм сигурен, че ако Анатолий си беше останал на гол линията, Васил Панайотов ще е да потърси абсолютно различно решение от това, което направи. В крайна сметка, класни, най-вече опита, който притежава Васко Панайотов, доведе до този гол. Да, и той не за първи път вкара попадения, той може да стреля много добре и от дистанция. На второто място намираме Станислав Шопов, който прекара около 20 минути на терена, но те му бяха достатъчни, за да вкара един наистина шеметен гол, който се надявам не можем да видим сега. Само маркираме това, което той направи, защото и особено когато е дело на български футболист, смятам, че заслужава да го видим първо. Разбира се, пробива на Данило Асприля, някой човек успя да навърже и вече завършващия удар. Страхотен удар на Станислав Шопов. Надявам се с това попадение и с това представяне в двубоя с Хебър да си заслужи малко повече игрови минути, защото наистина за мен лично изненада футболист, който се представя силно с националната фанелка за младежкия национален отбор, да не получава чак толкова игрово време. С тези игри ще си заслужи повече в клубния си отбор. Германия също си изпати от тази негова левачка и както той каза впоследствие пред един колега журналист, Пловдив е раждал и ще продължава да ражда такива футболисти. Тобиас Хайнц намираме на третото място. Той има цели 6 успешни центрирания. Той беше изпълнителен на статични положения в
матч срещу Хебър, който със сигурност оказа влияние. Красимир Милошев е на четвъртото място. Антони Иванов с индекс от 8.05 оформя петицата. Време е да видим и как се справиха нападателите и кой е лидера там. Както със сигурност сте забелязали до момента, подредбата се доминира от футболисти или на ЦСКА, или на Локомотив София. Тук не правим изключение. Майкъл Естрада с индекс от 10.66 е на първото място. Кара втория гол, отправи и доста удари, както виждаме. Ще погледнем и неговото попадение, което успя да отбележи, поне в моите очи. Един гол, какъвто се очаква от всеки един класически голмайстор, успя да овладее, да се завърти и от не особено лесна позиция да отбележи. Ти как го видя? Със сигурност тези попадения в последните кръгове на Естрада успя да натрупа нужното самочувствие, да натрупа това, което трябва на всеки един нападател. Голове, няма какво да добавя. Класически гол за един централен нападател с неговата физика. Виждаме и на второ място, че и Матиас Файтон. Така че този тандем, който се оформя, видяхме, че и до Кенс на зон дори остана на пейката за армейците. ЦСКА има нужда от такъв тип футболисти и нападатели най-вече. Хватводула пък е на третото място. Искам и да кажем няколко думи за него, тъй като той е автора на последните три гола на Лудогорец, въобще не само в българското първенство. Ивайло Петев каза за него, че когато той е готов, ще може да прави разликата. Георги Дерменджиев потвърди, че той вече прави разликата и той има доста сериозна конкуренция в лицето на Ролан Крус, така че проблемите, които ги има, да кажем, проблемите в кавички, разбира се, не старел маестро с толкова много равностойни състезатели напред, сякаш го има и в Лудогорец. Да, съгласен съм. Доколкото, ако не ме лъже паметта, информацията е най-скъпия трансфер в историята на Лудогорец, входящ такъв дълго време лекува контузия, успя да се възстанови от нея и в крайна сметка чакането се е заслужало за Орлите. Иначе Педриньо и Тони Тасев допълват петицата. Ще видим като за финал на темата от нападатели гола на Педриньо, който успя да отбележи срещу Левски доста добра ефективност, успя да покаже неговия тим. А за този шут, каквото и да кажем, със сигурност ще е малко. Със сигурност прекрасно попадение, много труден гол, красив гол, важен, така че каквито и суперлативи да кажем, според мен няма да са излишни. А колегата Георги Николов бележи често такива попадения, когато се събираме да играме на малки вратички, така че поздравление. Ще видим дали пък той някой път няма да попадне в нашето предаване. Само времето ще покаже. Той сега е ангажиран с дома на футбола. Време е да видим и кой е отбора на кръга и дали Педриньо, който сега се разписа, е попаднал в него. На първо място тук, разбира се, ще кажем и кой треньор повежда най-добрите 11. Добри думи заслужиха Данил Дончич, Николай Панайотов, Златомир Загорчич. Илян Илиев обаче, заради самата стойност на победата, пак казваме срещу пряка конкурент е нашият избор, новият национален селекционер. Ето тази тема на мен лично ми е много интересна. За неговата работа в Черноморе, каквото и да кажем, ще е малко и е много хубаво, че тима му дава възможност да работи от толкова много време футболистите да свикнат с идеите си. Смяташ ли, че обаче това съвместяване ще се отрази по някакъв начин? Искрено се надявам, тъй като много симпатизирам на Илян Илиев като треньор и като човек, да не се отрази на формата на Черноморе по съвместяването на двете длъжности. Пожелавам от цялото си сърце успех и късмет на не само на него, но и на целия национален отбор, но това, което предстои от тук нататък за Илян Илиев, ще бъде много трудно. Надявам се той да успее да се справи, защото наистина отговорността, която поема той в такъв момент, е много голяма. След първото завъртане неговият отбор няма загуба от отбор от топ 4. А сега гледаме кои са хората, които той повежда. Ковальов, разбира се, на вратата по двата бека. Торицов и Бруно Франко, Кардосо, Християн Петров, Красимир Милошев и Васил Панайотов са двойката пред четиримата, които са с по-офанзивен профил. Файтон, Шопов, Педриньо и Естрада. Какво мислиш за този отбор, където има петима българи, шест чужденци, петима от ЦСКА и трима от Локомотив София? Със сигурност, ако този отбор играе двубой в родния шампионат с представенето си от този кръг, ще бъдем първото място.
Определено е така. Тук е момента и да ти благодаря, че прие поканата. Малко по-съкратено издание, но смятам, че бе достатъчно съдържателно. Надявам се да сме били интересни. Аз отново ти благодаря за поканата. Нямаше как да ти остия, така че пак ще дойда. Благодаря за тези думи. Благодаря ви на вас, уважаеми зрители, че бяхте с героите на кръга. Останете с програмата на Диема Спорт, защото тепърва предстоят още много теми, свързани с българския футбол.